Добре дошли на още един готин влог от мен, Любен. Вие сте с Любен Левичаров Влогс и днес съм много позитивен. Това е истински факт, но първо нека да ви кажа, че снимам през февруари този влог. Сигурен съм, че вие ще го гледате някъде в началото на март. Тук има по-големи момичета. Та така, исках просто такова едно обявление да започна и днес ще ви представя както наистина един още хубав мой ден. Позитивен ми се струва, че съм, така че ще бъде и позитивен влога навън. Гледайте какво е ясно, няма облаци, не вали. Въобще наистина, май ще се наредят нещата, така че цък-цък-цък, палци нагоре и започваме. През изминалия час и половина помагах с къщната работа, почистих всичко, което така ми беше като задача и вече съм свободен да кача един влог на спокойствие, който е от преди няколко дни. А ето я и разбира се нашите приятели, тройцата, Любстера, Бранко и Никола БГ. Ако искате да видите защо са тук и какви са те, може да видите този влог, който излиза горе. Сега излизаме навън и причината е, че отидем на мини екскурзийка. Ще разгледаме къщата на Елин Пелин, знаете, българският писател Димитър Стоянов Иванов, мисля, че му беше точното истинско име. Ще видим наистина какво става там, тя е в село Байлово, това знам със сигурност и надявам се наистина да бъде хубаво. Сега тръгваме, а вие гледайте пътя. Последно обаче едно съобщение преди да тръгна. Този път ще пробвам да вдигна още повече нивото на нашите влогове и ще използвам ето тази селфи пръчка, за да мога на нея да закрепя камерата и по този начин да имате по-добър изглед към нещата, които и ние виждаме. Надявам се наистина да се получи. Ето пак ви показвам, това е един от корените ми подаръци. Слагам телефона на него и да видим как ще стане. Добре дошли в къщата на Елин Пелин. Тук може да видите 4 стаи, в които са помещавали 13 души. Точно така, Елин Пелин е бил най-малкото 11-то дете в семейството и заедно със своите майка и баща те са живели на това място. Виждате, ето я масчиката на земята, няколкото места където са спели и това е цялата къща, ето го и така отоплението, да го наречем камината. Разгледахме къщата и наистина беше много интересна, ето го и малко от двора. Пожелавам ви и вие да отидете там, поне си да служава 43 км, толкова е разстоянието от София до село Байлово. След това, сега ще видите как отиваме в самият град Елин Пелин, който разбира се е кръстен на писателя и там ще пием кафе. Само обаче последно искам да ви покажа и каква красива статуя са му направили, ето я отзад заедно с тези красиви дървчета. Следващата ни точка от днешния план е боулинг залата JoyStation в Студентски град, където ще игра за първи път с новата ми топка, горе в дясно е влога, в който я получих, но тогава още нямаше дупки, сега е готова и ето я пред вашите очи, виждате каква е красива, оранжево, черно, сиво, това цветовете, които се преплитат в нея, да видим как ще играя, надявам се да ми се получи. Сега последно ще направим един малък пазар в мала, за да си купя една нова книга, после се прибираме и свършваме. Е време да приключвам деня и влога стана вече 10 без 20 вечерта, така че е нормално да си лягам.
Леглото е оправено, вече всичко е подготвено. Само първо малко да си почита от книжката за Пърси Джаксън. Както знаете, аз чета всички от тях и ето тук даже вече имам и следващата. Така че още малко, последната книга ми остана. Надявам се мога да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите лайк. И ако искате да гледате Instagram сторите от мен, също в описанието са линковете за тях. Facebook страницата и Twitter, знаете, всичко си е подредено долу, доста стройно, както си трябва. И най-важното е да се абонирате за канала ми с камбанката, която носи известията. Благодаря ви за гледането, пожелавам ви хубав ден и какво? Ще се видим в следващия влог.